Ще си говорим и за справедливостта в съда, ще си говорим обаче за законодателните промени. Няма да забравя какви дискусии бяха. Усещането беше, че правим нещо наистина революционно и голяма стъпка напред с законодателните промени по отношение на конфискацията на автомобили при шофиране под влиянието на наркотици или на алкохол, или на и двете, какъвто очевидно е този случай от Велико Търново тази сутрин. Обаче виждаме, че тези случаи се продължават. Очевидно мярката с конфискуването на автомобили. Сега не мога да дам аз категорична оценка дали работи или не, ама има още такива случаи и това очевидно не спира онези шофьори, които се качват пили зад вулана или другирани. Законодателните предложения за това шофьор причинил смърт на пътя да бъде задържан под стража до 8 месеца, не както до сега 2 и по-бързи присъди. Всичко това коментираме през следващите минути заедно с Петя Иванова от Сдружението Ангели на пътя. Здравейте, госпожо Иванова. Здравейте. Петър Вутов, заместник-председател на Асоциацията за квалификация на автомобилистите в България. Здравейте на вас, здравейте, господин Вутов, и адвокат Людмил Рангелов, който много добре познават от участията му тук и при нас, и изобщо в другите телевизионни студия. Разчитаме да четем с вас закона. Добре дошли. Не се радвам, че ви виждам отново по такъв повод, особено Петя Иванова, с която последната ни среща беше с още две жени от Ангели на пътя. И тогава си говорихме за бързината на правосъдието, но преди да стигнем до тази тема, гледам към вас, адвокат Рангелов. Работят ли тези промени? Страх ме аз да дам оценка, честно казано. Ами те са направени... Последен случай днес. Не, принципно, Велико Търново, да. Принципно промените, аз не го видях последния случай, не съм запознат с последния случай, но принципно промените бяха направени несръчно от некомпетентни общо взето хора и не доведоха до някакъв резултат. Но промените в закона сами по себе си и не могат да доведат до резултат. Особено бърз резултат. Първо, това е процес. Второ, при такова ниво на мислене, на морал, на социална отговорност, няма как да са други резултатите. Добре, какво да помогне тогава? Ние се надяваме, променяйки закона, да се възпира всеки един човек, който решава, че може да си позволи, а под влиянието на алкохол или наркотици да се качи зад вулана. Тогава какво ще... Ако под промени на закона се разбира непременно по-високи санкции... Ето, например, това... задържане под стража за 8 месеца. Да, конкретно. Тоест, предложение има, да. Тоест, приравняването, защото задържане под стража има и за тежки умишлени престъпления. Така, да. Приравняването на... Това не е санкция. Задържането под стража, то не е санкция. Неговата цел е единствено да осигури регулярното протичане на наказателния процес. Само по себе си задържането по стража не решава нищо по отношение, никакъв проблем по отношение на крайния съдебен акт. Това, че сега в момента задържането по стража за непредпазливите деяния е 2 месеца и ако бъде променено на 8 месеца, нито ще ускори производството, нито ще доведе до разкриване на истината по някакъв по-качествен, по-ефективен. Не виждате, кой знае каква добавена стойност. Никаква добавена стойност. Не кой знае каква, а никаква добавена стойност. Това е някакъв рефлекс сега на прокуратурата. Разбирам, че общественото внимание е остро насочено към тази тема, защото тя е изключително тежка и болезнена тема. Не се решава с такива промени. Това е финала на цялото положение в обществото, извършването на престъпления от такъв характер. Добре. И когато ги няма предходните етапи, разбрах просто ви. Гледам към госпожа Иванова и винаги ми е много трудно да водя разговор с вас, а не с друга, защото наистина мъката е огромна за всички вас. Родители на деца, които са загубили живота си на пътя, и вие именно инициирахте работни групи, срещи. Вчера беше последната по отношение на тези промени, които разискваме. Чухте обаче адвокат Рангел. Абсолютно не съм съгласна и ще кажа защо. Първо искам да ви дам нашата инициатива. Написахте писмо на родители на убити деца. Изведете и покажете на камерата. Така, това са писма на родители, които децата са им убити от пияни, другирани и джигити на пътя, което искат последно да кажат на децата си горе в рая.
какво биха искали да им кажат, ако могат за една минута да ги видят и да ги прегърнат и да ги целунат, защото те, за съжаление, не успяха и да се сбогуват с тях. И искам да кажа нещо на всички, които това ще ви ги оставим, ако имате сили да ги прочетете, и се надявам. Искам да кажа едно на всичките, които говорят. Дали осъзнава, че децата ни, които бяха премазани под гумите от пияни другирани джигити на пътя, са агонизирали минути живи, сами между гумите, на 13-14 години, с пълното съзнание, че умират сами между гумите, без да могат да бъдат прегърнати от родителите си, без да може да им помогнаме. Единствено Ангел Морунов успя майка му да стигне, докато той агонизира, и да почина директно в ръцете и с половин глава. Но аз искам да кажа нещо друго. Казва, че тези 8 месеца няма да доведат до нищо. Не, напротив, единственото решение за тези джигити е те да бъдат доживотно осъдени, за да може във всеки град да знаят, че убиеца на Филип, убиеца на Явор и Яни, убиеца на Александра от Въпцаров, убита на 13 декември 2019 година, утре е първото дело. Тя е убита на 13 години. Защо? Няма вещи лица. Няма вещи, че ми казахте в предишната ни среща. Точно така. Няма вещи лица. Цялата съдебна система е тромава. През това време обаче искам да кажа, убийците са на свобода и продължават да шофират, докато казват, нали, че на тях те имат права, нашите деца нямат права. И как да обясним на майката на Филип, който нейното дете беше убито показно от пиян, три пъти с превишена скорост, че убиецът на Филип има право да си стои комфортно в къщи, защото два месеца то няма превъзпитателно, нали, да седи в ареста, докато нейния син го погребваме и му правим рождения ден на гробищата, убиецът си е в къщи. Как да обясна на родителите на Васко, Георги и Светли, че негови убиец въобще не е задържан, е на свобода комфортно, и прави през това време грабеж за 2 милиона и половина от митниците? Как да обясниме на всичките тези родители на Иван Седмаков, убит от пиян другиран, избяга от местопрестъпленията, майката му е събирала мозък от асфалта, да, и той е на свобода? Да, неприятна тема, но ние трябва да ги кажем, за да знаят и за нас. Не, казвам го в смисъл на не, че искам да ви спра да говорите. Проблемите са огромни и политиците са абсолютно в наш дълг. И те трябва да разберат, че трябва да седнат на една маса, защото това са законодателни промени. За нас мярката за отнемане на автомобили, за алкохол и наркотици дава. Да, тя трябва да се прецизира, има някои неща, но тя трябва да продължи. Също така, за нас трябва да се отнемат автомобилите и на джигитите, когато има три пъти превишена скорост, взимат, защото автомобила. Ние виждаме Мис Силикон, Диона, Белослава, нали, така, доста хора, които се позволиха да се качат пияни и нищо не последва. Мис Силикон не може да отнемем автомобила, защото е карала с 200. Да, но ако спука гума или спусна волана, тоест, и излезна в насрещното и убие вътре, защото ние имаме в нашето сдружение семейство цяло убито на две деца на 5 и на 11 години и майката и бащата на място, четвърта година също нищо не се случва. Тоест, искате 8 месеца, не както до сега 2. Точно така ще го отстояваме много категорично. Друго, конфискуване веднага да при превишаване, да, на скоростта. И да се криминализира още първия отказ за тест от алкохол и наркотици. Тоест, в момента, когато ги спрат, те казват, аз няма да дам тест за алкохол и наркотици, прибира се комфортно в къщи, не искаме да се взима най-тежката мярка, все едно бил с най-висок промил, с най-тежкото наказание. Също така, когато има убийство на пътя с алкохол, наркотици и в пъти превишение на скоростта, да се води с умисъл. Защото ти, когато се качиш на автомобила си, пиян, другиран и настъпваш при ограничения 50 с 150, си с пълното съзнание, че ти не можеш да владееш автомобила си. Автомобил е оръжие. И колко деца още на 13-14 години трябва да умрат, и във всяко семейство ли трябва да има такива случаи, за да може обществото да се събуди? Много ми се иска в някакъв смисъл да носим и ние резултат от това, че държим темата на дневен ред и водим тези разговори, дискутираме коя законодателна промяна би имала или би нямала смисъл, за да намалим наистина пътно-транспортните произшествия. Господин Вутов, заповядайте вие към нашия разговор, чисто като експерт по пътна безопасност. Това, което изброи госпожа Иванова, как ви звучи?
Значи, всяка една крута мярка, всяка една остра, строга мярка за нас носи някакъв ефект върху положението. Госпожа Иванова е права, че тук политиците трябва да седнат на една маса, да седнат заедно с хората, които са в пътната безопасност, с майките, с неправителствените организации. Да ви кажа, да направят, мисля, че се е случвало на няколко пъти. Отделно, ако изборим всички поправки в закон за движение по пътищата, лошо ще ни стане най-вероятно. Да, така е. Знаете ли, ние ходим, сме подели една инициатива за едни по-особени уроци по пътна безопасност. Ето, вчера бяхме в Благоевград. Учениците стоят и ни гледат, като им прожектираме филмчета опасни. Бях миналата седмица, бях поканен като гост наблюдател на делото на Стефан Стефанов от Банкя, което мина на първа инстанция. Може би трябва по някакъв начин и на самите курсисти по време на обучението, на такива, които правят нарушения системни, да им се показват едни такива дела, за да видят каква е обстановката и да се почувстват на мястото на пострадалите. За мен също така трябва да се затегне обучението, безкомпромисно обучение, безкомпромисен изпит, безкомпромисен контрол. Опитвам се да разбера, могат ли да се разделят на две нещата или не можем да установим къде е по-големия проблем. Там, където е необходимо допълнително обучение, т.е. недостатъчни са часовете, не подготвяте добре шофьорите или от другата страна по-тежка е моралната гледна точка за това как един човек си позволява да прави. Моралната, защото няма нито един инструктор, който по време на курса да казва на курсиста да кара пил, да кара с наркотици. Но след това, като излезат в обществото и като виждат какво се случва, защо, примерно, след като се вземе свидетелството на един, който е причинил тежко ПТП с жертви на пътя, след това изкарва едно психо и отива и си възстановява книжката, може би след 3, 4, 5 години, а не мине наново на курс, за да премине отново през листовки, през калмуване, за да поне малко от малко да успее да се жегне в това отношение. Адвокат Рангелов, за първите предложения, които лансира и прокуратурата, първото предложение, 8 месеца задържане под стража, не както до сега 2, дадохте своето мнение, по-скоро сте скептичен за резултат. Няма обаче да промени нещата. Задържането, срока на задържане под стража, няма нищо общо с крайния резултат. И има съвсем друга цел. Не е санкция. Задържането под стража не е санкция спрямо обвиненото лице. И не е присъда. И не е присъда. Това е така наистина. Въпросът е да бъде задържан, каза госпожа Иванова, понеже пък има пример с човек, който е направил това престъпление, убил е друг човек, извършва второ престъпление, докато е на свобода. Може би там идват и най-често 8-месечното задържане под стража, ако се прилага, то като срок също няма да е достатъчен, за да приключи цялото наказателно производство. В един момент, досъдебно производство, в един момент това лице пак ще бъде освободено. Разбрах ви. Искам обаче да ми дадете бърз коментар по отношение на другите две отправни точки и посоки, които даде госпожа Иванова. При превишаване на скоростта, още веднага, на третото всъщност нарушение, прощавайте, третия път, в който полиция ме спре и аз съм превишила скоростта или ме снима и си получа така наречената честитка за това, че съм глобена. Не само, че съм глобена, ами да дойдат и да ми вземат колата. Как ви звучи това? Сега, бруталното превишаване на скоростта трикратно, това е един системен злостен нарушител на правилата за движение. И това нещо, разбира се, би могло да бъде уредено, но не през наказателния кодекс, през закона за движение по пътищата или през някакви други закони. Може би това ще е още по-лесно. Не може, да, не може така всяко неправомерно поведение в обществото да бъде криминализирано. Но как ви звучи? При три нарушения такива, вие казвате системен звучи. Да, това е три брутални нарушения с голямо превишаване на скоростта. Това може е лице, да което не е допуснало случайно такова нарушение. То просто е, казвам, системен нарушител. И по отношението на отказа от кръвна проба. Да се криминализира това волеизявление.
Сега това е... Още на първия път тук това говорим, да. Това е конституционен проблем. Защо? Така че телесна неприкосновеност, свобода на поведение, така, това е по-сериозен проблем, който не би могъл да се реши. Това означава ли, че в момента, ако мен ме спрат утре и ми поискат да направя кръвна проба, да, кръвен тест за алкохол или наркотици, те проверяват и за двете субстанции, аз откажа. Вие те обаче да бъдете... ми кажат, не трябва да си направиш тест. Аз в крайна сметка насилствено давам тази кръвна проба, насилствено, т.е. от принуда или нещо такова. Не обаче да после мога ли да обжалвам и да кажа, не може нарушени да стане... са ми конституционните права. Зависи как бъде уредено законно. В момента е уредено по този начин. И мога да обжалвам. Първия отказ не е криминализиран. Такова е. Това е положението. Такова е сегашното положение. И ще опрем до Конституцията, ако тръгнем към промяна за криминализация на такова. Ами, по принцип, да, не по принцип, телесни течности и така, и други клетки и така нататък, всичко това е. Не го знаех, част от свободата, част от неприкосновеността на човека. Не е толкова лесно тя да бъде ограничена или въобще да бъде елиминирана. Чисто юридически, финалното ви изречение какво е? И така и трябва да бъде. Чисто юридически, финалното ви изречение какво е? Финалното изречение е, че големия проблем с тези ужасни пътно-транспортни произшествия е в самото общество, в възпитанието, в нормите, в отношението към правилата. Там е големия проблем. Колкото и да се завишават санкциите, ако все повече хората изпростяват и все повече не се съобразяват с останалите, които съществуват, които обитават тая земя, които се движат по тези пътища, нищо няма да се промени. Никога високата санкция не е решавала и няма да реши проблема с престъпността. А що се отнася до ускоряването на разследванията по тези пътно-транспортни произшествия, да, там има в това отношение има дефицити, лица, които така е, няма вещи лица. Аз самия в момента съм в много тежък такъв случай с отлагане заради по принцип тези комисионните експертизи, където обикновено участват няколко вещи лица плюс лекар, трудно се събират плюс медицинско лице. Тоест и там имаме работа. И в имаме самата правораздавателна да, система. Специално за ускоряване на досъдебното производство, там е проблема. Разбрах. Така, относно автотехническите експертизи, ние имахме вече 3 срещи в парламента с правната комисия. Благодаря изключително много на господин Карапетков, който застане изцяло до сдружението. Има много бързо и лесно решение. Работи се по въпроса. В момента, в който има парламент, това нещо ще бъде решено. Но аз искам да кажа нещо. Единствено и само огромните глоби, огромните санкции са истината. И това го виждаме в Гърция, в Италия, в Германия, където има доживотен затвор за убийства по пътищата. Това не са инциденти. Това са убийства. Децата ни не са статистика. Те имат имена, мечти, имат родители, имат всичко, което им е отнето насилствено на пътя. Защото българите в Гърция карат по един начин, в България карат по друг начин. Ние сме на първо място в Европейския съюз по смъртност на пътя. И както виждаме, в Германия, в Италия, в Гърция, тези санкции дават резултати. Така че да спра да ни говорят, че нямало значение. И ние ще се борим. Защото преди 4 години започнахме 3 семейства, сега сме над 80 семейства. Последно се присъедини вчера 14-годишната убита Александра на зелен светофар на Вапцарус, 4-та година. Убиецът ти е на свобода. Госпожо Иванова, аз благодаря на вас лично в случая и на всички онези други хора, родители, които са загубили децата си на пътя и които правите това сдружение Ангели на пътя. Благодаря ви, че сте заедно и че ви има, защото вие го правите и за нашите деца. Точно така. Ние нашите ги няма. Ние го правим всяко едно българско дете. Надявам се да получите справедливост. Всяко едно семейство по-отделно. Господин Вълтов, финални думи.
присъединявам се, че санкциите водят до някакъв резултат, но също така бих отбелязал, че трябва да се работи, както каза адвокат Ангелов, с обществото, за да се нормализират нормите в обществото. Още децата от първи клас, даже от детската градина дори, трябва да се занимават с безопасност на движението, да им се разясняват правилата. Вече правиме няколко, както казах, такива открити уроци и децата с интерес слушат и гледат и след това отзива им е доста така добър за тези неща и трябва да се работи, но трябва да, да влизат експерти в училищата, а не в часа на класния, само нещо да се спомене. Да, благодаря ви още веднъж. Ще ви изпратя на живо от студиото, тъй като отиваме към една жива връзка по съвсем различна тема. Адвокат Рангел, благодаря ви, че винаги приемате поканата ни да четем закона заедно. Благодаря. Госпожо Иванова, сили и благодаря ви много. Исках да обърнем внимание 2 юни, 10 часа в Южен парк на площадката по път на безопасност. Открит урок по път на безопасност. Сдружение Ангели на пътя. Благодаря ви. Благодаря. Още веднъж. Всичко добро. Надявам се следващия път, когато се видим, да има резултати от цялото това говорене, което периодично правим в телевизионните студия и не само по отношение на намаляване трагедиите по пътищата на